очакване, изпълнено с огромни очаквания за това спортно съоръжение. Спортно съоръжение, което да даде възможност тук, в България, в Бургас, да бъдат организирани един най-големите и вълнуващи спортни събития. Няма как да кажа и да пропусна, че тази зала имаше много трудно начало. Минахме през много предизвикателства, но любовта към спорта, грижата за спорта ни даде сила и ни даде възможност да обединим усилия, така че това спортно съоръжение да бъде днес открито и да даде възможност на най-добрите отбори. Нека утрешния ден да даде възможност на най-добрите състезатели, на бъдещите шампиони, защото аз съм сигурна, че можем да имаме още един Александър Везенков, един от най-големите баскетболни играчи, обявен вчера за баскетболист номер едно на Европа. Сигурна съм, че можем да се гордеем с много български шампиони и пожелавам успех на това спортно съоръжение. Искам да благодаря на президента на Република България за това, че отдели в дневния си ред място за това спортно събитие. За това, че бяхме вчера заедно на 100 години юбилей на Български олимпийски комитет. За това, че даде възможност на нашите български спортни организации заедно с екипа на цялото служебно правителство да им даде възможност за начин за финансиране на тяхните дигитални изработки и системи, от които има нужда българския спорт. Знам колко е трудно всяко едно начало в България, да когато сме обединени и когато ни води единствено грижата и любовта към българския спорт и най-вече здравето на децата. Защото спорта не е само медали и титли, то е и здраве за българските деца. Затова нека си пожелаем успех, успех на всички и на добър час. За мен е огромна чест да поканя тук пред вас президента на Република България Румен Радев. Заповядайте. Уважаеми господин Николов, кмет на Бургас, уважаема госпожа министър на младежта и спорта, уважаеми господин министър на регионалното развитие и благоустройството, уважаеми госпожо областен управител, уважаеми спортисти, треньори и спортни деятели, скъпи бургазли, дами и господа. За мен е огромно удоволствие да бъдем днес заедно, за да открием най-модерното спортно съоръжение в България. Изграждането на съвременна спортна инфраструктура е от ключово значение за развитието ни като нация. Не само за постигане на високо спортно майсторство, но най-вече за масов спорт, за подобряване здравето на хората и за духовното и физическо развитие на младите хора в България. Бургас, най-модерно развиващият се град в България, заслужава и отдавна чака тази зала. Тя е факт благодарение на подкрепата на няколко правителства. Искам да благодаря и на министъра на младежта и спорта госпожа Лечева за голямата настойчивост, упоритост и помощ тя да се случи на министър Шишков за съдействието всички документи разрешително да бъдат извадени и то в съгласно закона. Но най-вече залата е факт благодарение на община Бургас и ръководството в лицето на кмета господин Николов. Той показа, че там, където има визия за развитие на града, висока амбиция, упоритост, настойчивост, иновативност и умения за работа с всички институции, нещата се случват. Аз имам обаче своите подозрения, че господин Николов нарочно е подбрал днешната дата. Да му честитим рождения ден, да му пожелаем да бъде все така всеотдаен. В името на прогрес и развитието на Бургас. Да е жив и здрав! Спортната зала дава възможност на редица федерации, спортни клубове да организират тук големи мащабни спортни прояви и международни турнири.
те първо ще се усеща ефекта за Бургас и региона. И за България мога да твърдя, защото мащабите и потенциал на тази зала предлагат възможност за международни състезания от най-висок клас в различни видове спортове. Но това има отражение не само върху спорта, върху туризма, популяризирането на региона, икономическото развитие и инвестициите. Така че можем да кажем, това е огромен успех за бъдещето на Бургас. В събота в Ямбол ще проведем вторият за страната ни турнир по утренна гимнастика под мой патронаж. Миналата година в него взеха участие стотици деца, част от тях и от Бургас, и изпълниха също така и президентски тест под патронажа на моята инициатива Спортувай с президента. Аз се надявам, че в скоро време тази прекрасна зала, благодарение на треньори, родители, местната власт, бургаската общественост ще даде възможност на децата на Бургас да демонстрират своята съпричастност към спорта. Искрено ви поздравявам с невероятното съоръжение, с тази инвестиция за бъдещето на Бургас. Желая много спортни успехи и на добър час. Благодарим за тези топли думи и добри пожелания, прекрасни пожелания. Искам да ви помоля за минутка търпение, за да поканя морски песъчинки, нашите предприятия.